Аз се казвам Климент и съм от България. Заболяването, с което съм тук, множествена склероза, го имам от моята страна България от 2009, извинявайте. И накрая искам да кажа, че аз съм взел най-правилното решение в живота си, като реших да дойда тук да се лекувам от болестта множествена склероза в Аушпрана. Смятам, че това е местото, което може да помогне най-добре на всички, които са заболяли от болестта множествена склероза. Считам, че изборът ми е абсолютно правилен, с чисто съзнание и абсолютно точно.